Тука за мене и за колко да ти го дам. Моля? Точно, да, от друга дека ще ми се прави, ако ви се прави. Е, мисля, като ми е А след има един завой, има един екарисаж. Само около пъде, който може да... Ама ти там. Ама пива, вися, ето там, чигайте.